Хайде, милички, добро утро! Ние сме в Италия, Милано, в едно малко старо хотелче. Върнахме се от Кипър. Да, и сега заминаваме за Цюрих. Ето, дечицата спят, имаме една прекрасна картина. Стаята е голяма, но сме само ние. Толкова е стара сградата, че се чуя как още стои. Обаче е чистичко. Чистичко е. Тихичко. Приятно е. Ето ми е мен. Ето ги дечицата. Айде, маме, добро утро. Айде, във влака ще спинкаме. Айде, милички. Добро утро. Гутен морген, гутен морген. Гутен морген. Ще си отиваме в Цюри. Вирген. Нас Цюрих, Цюрих. Айде, кажете добро утро на камерката. Кажете гутен морген, камерки. Гутен морген, камерки. Ани, гутен морген. Водичка. Гутен морген, камерке. Ани. Гутен морген. Окей. Айде. Айде да се приготвим за бакчето. Парат вир махен. Фюрцук. Он вир ге нах Цюрих. In unsere Haus. Unsere Freunde. Окей. Айде, милички. Ставайте.